кара да се замислим за степента на информираност на българските граждани за самия изборен процес, както и за техните познания за правата им, задълженията им като гласоподаватели. Всички помните на последния референдум как хората масово звъняха на 112, за да се информират за секциите, в които трябва да гласуват. Не е хубаво такива неща да се случват. По този повод ние се поинтересувахме как да създадем бърз и лесен начин, по който гласоподавателите да се информират за своите права, както и за всички важни моменти от самия изборен процес в България. И така, с помощта на разработчика Елена Андонова, направихме мобилното приложение Аз гласувам, което се поддържа от всички операционни системи на мобилни телефони и поддържащи интернет, написвайки в браузъра си гласувам.net, те могат да достигнат до платформата. Приложението дава възможност на избирателя да се запознае бързо и лесно с правата и задълженията си, с начина, мястото, как и кога, къде гласува. Има бърз достъп до ГРАО, за да всеки един от нас да може да установи коя е секцията, в която гласува. Само с няколко клика на телефона гласоподавателите могат да проверят секцията, в която гласуват, въпросите, които пък възникват, като например как точно се гласуваше, какъв е вида на бюлетината, с който ще гласувам, какви са моите права в изборния ден. Всички тези неща, които могат да се родят в главата на българския избирател, сме се постарали да дадем бърз и лесен отговор и всеки от тях може да се запознае с сходни въпроси в секцията Въпроси и отговори, която мобилното приложение предоставя. Платформата също така е вързана с картата за честни избори, за която Антоанета говори преди малко. Всеки един от нас може съвсем лесно да подаде сигнал към платформата, защото всички знаете, че в изборния ден може да станете свидетели на нарушения, за които искате да сигнализирате. Ние ще обработим в възможно най-кратък срок сигнала, ще подадем необходимата информация към отговорните за това институции. И като казах институции, платформата също така дава възможност на потребителите да се свържат лесно с институциите, които са отговорни за изборния процес. Постарали сме се да дадем контакти към всички такива институции, които отговарят за честността и нормалното протичане на изборите. Те са на едно място, много лесно се достигат до тях. Всеки потребител на приложението може да се информира за всичко актуално, което се случва, свързано с изборите, за всички публикации, които медиите изкарват за изборния процес. Чрез мобилното приложение също така показвам ви приложението тегли информация за медийните публикации. За сега това е само началото, разбира се. Ние ще го свържем с всички възможни медии, които имат интерес към изборите, които поддържат рубрика за изборите и които са един вид читаеми в вариант мобилен телефон. Също така има видео на част, която, както виждате, ще съдържа сериозни видеоклипове, свързани с изборния процес, както и редица забавни такива, защото често ставаме свидетели на много комични ситуации, свързани с изборите. Идеята ни е всички, които ползват платформата или които имат някакви въпроси, сигнали, свързани с изборния процес, когато ни ги пратите, ние ще можем да дадем бързи и лесни отговори на потребителите, за да могат да се възползват и да имат
възможно най-големия обем от информация, свързана с изборния процес. Това беше... Това беше накратко от нас. Ако имате някакви въпроси, бихме отговорили. Заповядайте. Добър ден, казвате, че вече има подадени сигнали. Какви сигнали тогава подават хората, за какъв тип изборни нарушения? Те са ви разделени в няколко групи. Кои са най-често срещаните и как ще проверявате достоверността на информацията при подаден сигнал? Тъй като ние вече сме използвали платформата, както подчертах и през 2011 и по-късно на частични избори и на референдума, имаме абсолютно установена методология, която е описана в, на картата. Има два вида сигнали, за да не се злоупотребява. Всъщност, така се използва тя и по целия свят. Се слагат етикети за това потвърден или непотвърден определен сигнал. Сигналът не се експонира веднага върху самата карта, той се обработва от администратор. И както ви казах, към всеки подал сигнал ние имаме връзка. За да може той да подаде към нас сигнала, трябва да остави задължително или свой телефон, или имейл, за да можем ние да се чуем и да получим допълнителна информация, както стана впрочем с сигнала от лом. Може ли да го отвориш? Това беше един от първите сигнали, който пристигна и ние дълго разговаряхме с човека, който ни го подаде, за да уточним редица детайли, защото сигналът действително е доста сериозен, съдържа доста голяма конкретика. И всъщност това е подхода, по който ние вече взимаме един сигнал като потвърден. Ако обаче не можем от други източници или по друг начин да потвърдим даден сигнал, и преценим, че той съдържа достатъчно конкретика, също се качва на платформата, но с етикет непотвърден. Освен това, тези сигнали, които в общия случай, дори примерно от миналите избори 2011 с снимка нещо, тези, които имат снимки и видео, те категорично съдържат достатъчно информация и се категоризират като потвърдени и се качват на платформата. Мога да ви дам една малка статистика, но тя засяга изборите все пак 2011, когато ние сме обработили 324 сигнала, имаше тогава на платформата, от които публикувахме 160, от които половината бяха потвърдени, като основните сигнали класифицирани по категории, но тъй като тогава имаше все пак два вида избори, имаше около 150 сигнала, свързани с вота за местната власт, с вота за президент 72 и сигнали за цялостни нарушения на процеса бяха 30. А в другите категории, които сме определили, проблеми и нередности с организацията на процеса, тогава бяха над 100 сигнала, нарушения в предизборната кампания 70, купуване на гласове 33, натиск върху избиратели 16, контролиран вод 10, изборен туризъм 8, ползване на език на омразата кампанията 3 и други нарушения 10. В общи линии така бяха разпределени тогава самите гласове. Ще продължаваме. Ето това е, например, снимка на една бюлетина, в която се вижда нейната прозрачност. Това беше изпратено в изборния ден от избирател. Но може и друг пример да дадем. Например, започна едно разследване именно на медията, от която сте вие, когато показахме какви картончета раздава Маришки пред своите аптеки, по какъв начин той... Това беше сигнал, който първо постъпи на платформата. Може ли да покажем примерно това картонче? Маришки е с търсачка. Така че в общи линии това е един инструмент, който разчита на партньорството между гражданското общество и медиите и оттам упражнява натиск и търси взаимодействие с, и търси реакция на самите институции. Така че това бих могла да кажа. Видяхте сигнала от лом. Аз разбирам, че днес вече има медии, които ще изпратят свои репортери там.
за да говорят с, да се опитат да говорят с правоохранителните органи, полицейски началник, прокуратура, каква превенция се извършва на тази територия и какви действия смятат да се предприемат. Благодаря. Заповядайте. Кристиан Петров, Ерофком. Аз всъщност имам няколко въпроса и първият е, това и мобилното приложение, интернет сайта все пак изискват интернет. Много хора нямат връзка до такъв, други пък не могат да работят с такъв. В този ред на мисли имате ли някаква кампания обучителна? Виждам, че имате някакво обучение, но доколко е застъпено с по-възрастните хора, които са по-вероятно да потърсят къде да гласуват, как да гласуват, отколкото младите, които могат да намерят тази информация на всякъде. Това е първият въпрос. Отговарям веднага, това действително е кампания, ориентирана към аудитория, която работи и е активна в интернет, защото и двата инструмента са достъпни по този начин. По отношение на публика, която не работи с и няма достъп до интернет, ние основно разчитаме на информационната кампания на институциите. Затова подчертахме, че Централната избирателна комисия, начина по който организира информационно-разяснителната си кампания, тя минава през телевизии, радиа и принт медии, следва да бъде достатъчно изчерпателна, така че да може тя да достигне и до такива таргет групи, които ползват такива източници на информация. По-скоро нашата кампания е допълваща, защото институциите нямат ангажимент да водят кампания през социалните медии и да използват интернет. Тук е мястото да подчертая, че именно по наша препоръка ЦИК се появи в Фейсбук и Твитър. Така че ние постоянно работим в тази посока да качваме институциите на тази писта и да обръщаме погледа им към тези възможности, като в техния капацитет и ангажимент е да се погрижат за всички целеви групи и да покрият възможно повече канали. В този смисъл ние нямаме конкретно усилия в тази посока, защото сме се насочили да пълним дефицити там, където ние смятаме и че има, и второ, че има много големи възможности за работа. Вторият ми въпрос е, имало ли е опити за манипулация, защото едно видеоклипче, което може да ви бъде изпратено, е възможно да бъде и монтирано. Имало ли до сега подобни опити за подаване на фалшиви сигнали с някаква манипулативна цел? Ние не сме се сблъсквали с такъв случай. Повече говорим за някакви монтирани видеа, ако имате това предвид. По-скоро с по-ниска степен на достоверност, с сигнали, които са само текстови съобщения. Ние с тях сме много внимателни, за да не се наводни платформата и да бъде използвана за пропагандни цели или война между различни щабове, които се обвиняват в едни или други действия. Така че пак казвам, за всеки един сигнал ние търсим втори източник или пряка комуникация с подалия сигнала. И така опазваме платформата от нейното замърсяване, използването и за пропагандна цел и практически за дезинформация. Да, Ясен иска да допълни нещо. Освен това, самият смисъл на един подобен инструмент е до голяма степен да се появи някаква информация, която така или иначе по труден начин би достигнала до повече хора. И тук няма обвинение към медиите, но чисто ресурсно не е изгодно за една медия да има 200 души на терен, примерно, които да наблюдават изборните нарушения във всички рискови точки. И голямата цел на тази платформа е да запълни някакъв дефицит и да бъде използван. Ако бъде използван от възможно повече хора, колкото повече хора използват, колкото повече сигнали се появяват, толкова по-добре. Тяхната достоверност вече, да, разбира се, ние сме се ангажирали по два начина, чрез обратна връзка, чрез потвърждаване и непотвърждаване на сигналите и, както Тони каза, за 2011 година получихме 350 сигнала, някъде от които 250 бяха публикувани, което означава, че има едни стотина, които просто не сме се ангажирали с това да ги сложим на публичния панел на платформата.
А какво се случва с реално потвърдените и публикуваните сигнали? Препращате ли ги към отговорните институции? Има ли отзвук? Имате вече опит с подобни практики? В 2011 година не препращахме нищо никъде, защото това беше пред очите на цяла България и всяка институция можеше да се самосезира. Днес имаме среща, поканени сме на среща в Министерство на вътрешните работи. Ние и други колеги от неправителствения сектор. Министерство на вътрешните работи търси възможност за взаимодействие в посока коопериране на усилия за противодействие на срещу престъпления срещу избирателните права, така че ние днес ще им покажем и след като прокуратурата заяви, че не се нуждае от всеки сигнал да бъде индивидуализиран, т.е. ще разглежда и сигнали, които образно казано нали, нямат конкретен подател, но съдържат достатъчно конкретна информация, тази платформа ще могат да я използват, ако държат на това ние да препредаваме тази информация и това би могло да бъде направено по имейл, всеки един сигнал. Но аз от това не виждам особен смисъл при положение, че сигналите са изцяло достъпни и всеки орган би могъл да се самосезира. Но ако препращането на сигналите повиши ангажимента на прокуратурата и полицията да се тръгне към разследване, днес ще уточним тези детайли и ако това има по-висока степен от гледна точка на техният ангажимент, ние ще го направим. Може ли? Сега ще ви дам думата. Не, колега. След малко сте вие благодаря. Споменахте с проблема за повишените цени за участие в диспути в обществените медии. Може ли да с ваша помощ да направим една сметка? Ако е вярно, че между 180 и 200 лева на минута е тарифата, колко трябва да плати една партия, за да участва нея представител в диспут? Аз грубо сметнах 36 000 лева, но може нещо да съм объркала. И как ще го върна? Не, как ги правите тази сметка? Ами ако е 180 минути, както вие споменахте. Лева, 80 лева на минута. По 200 лева го сметнах. Само че, да, трябва да направим разлика в това. Първо, тя кампанията се състои от много други елементи. Встъпителни клипове, обращения, платени клипове. Диспутите са само една част от кампанията. И както казах, те са общо 180 минути, които се разделят по-равно между парламентарно и извън парламентарно представени партии. И вече в рамките на тези дялове, всяка партия получава своя дял. Така че няма как някой да получи покритие от 180 минути само за диспут. Възможно е, примерно, просто да изчислите, ако той участва, да речем, 5-10 минути, каква цена следва да плати. Но пак подчертавам, това е само елемент от кампанията. Кампанията има много други свои платени също части. Нашето застъпничество в момента е в посока диспутите да бъдат без такса, образно казано, защото намираме, че това е скандално да се явяваш и да защитаваш своите убеждения в диспут с други кандидати, достъпа до такъв диспут да бъде на базата на такса. Мислим, че това е в разрез с първо с стандарти и принципи и второ по някакъв начин налага финансов ценз върху тези, които биха искали да представят своите идеи. И още нещо исках да питам. Казахте, че... Ето тук виждате инфографики. Не виждате, може би, защото ние имаме проблем с това устройство. На сравнение с цените 2011 и 2013 година с какви проценти са увеличени в различните информационни форми. И се вижда, че тук диспута е на самата неговорка. Не мога в момента да видя числото, но това е публикация на блога Отворен парламент. Ние в рамките на нашата кампания поддържаме и блог, който информира заинтересованите за всичко свързано с процеса, така че може да се запознаете детайлно с анализа именно там. В какви проценти, кои информационни форми, кои в радиото, кои в телевизията, с
какъв е процента на повишение на тази цена. Просто нашето разбиране е, че първо няма никаква причина цената да се вдига. А принципът е, че диспутите трябва да са освободени от цена, не отстъпваме от него. Смятаме, че това е разумното решение. И още нещо исках да питам. Аз просто само се представихте. Аз съм Наделина в вестник Преса. Просто молбата ми беше да ми помогнат да сметнем колко трябва да плати една партия. По-богатите колко могат да си позволят и колко. Като абсолютна сума, но очевидно зависи от разпределението плътното на времето. И вторият ми въпрос е, казахте, че днес ТИК подписват договора с фирмата, колкото знам, ще... днес, да. Да, което ще прави клиповете за повишаване активността. А утре трябва да бъдат предадени. Как ще коментирате този факт? Ами как да го коментирам? Просто трябва ЦИК да го коментира. Аз това, че клиповете трябва да бъдат предадени на 16-ти, го знам от самото задание, което е публикувано на страницата на ЦИК. Нямам представа как изпълнителя ще е в състояние да изпълни това условие, освен ако това условие не е впоследствие променено, но на страницата и в рамките на заданието 16-ти е датата. Така че този въпрос според мен трябва да се отправи към тях. Да. Аз съм Албена Борисова, информационна агенция ФИК. Не разбрах от 12-ти до сега колко сигнала имате в списъка. Имате ли освен лом, който споменахте, и аз не разбрах точно. Три сигнала общо имаме. Три сигнала за какво са точно? Ами вижте, можете да се запознаете от самата платформа. Просто да не отнемаме време за това. Отваряте и поглеждате. Тя е стартирала и е настроена за тези избори преди няколко дни. В момента започва кампанията за популяризирането на тази възможност, така че разчитаме те първа да набираме сигнали. И затова правим и тази пресконференция, за да ви помолим за разпространението на тази информация.